Здравейте, YouTube, аз съм Наро МС и тук до мен е Криско, 21. 21. И аз Донат, имам също. 21 и още саднатия пингвини. Се надявам да се чувам, защото тук малко Криско ми развали микрофона. Какво се смееш са? Ние вотнахме, ли? Еми не знам. Аз не съм, То от събито, няма шанс. аз не То съм винаги вотвал за нищо, сега ще вотна за нещо рандом, което ще е 4 примерно. вод се, нали? То То май пък няма няма се. такава опция. О, на лотоса! Ай стига, човек! Лотоса! Значи виждате, Вод са, човек, всички го искат. Криско дойде и пак искат хората лотоса. Значи, като снимах без тебе нямаше лотоси такива екстри. Ма те дойде и почнаха с лотосите. Да. Не си не знае, че ти си виновен. Що ми спадат фреймовете като на Защото- баба ми компа. Защото и на мен ми спадат като на Криско. Ком. Я да видим сега на лотоса сме. Какво бог, че се пусна? Ще си бикан. Да, В къде ще се крием? не знам. Аре, кажи я. Ми не знам бе, където намериме сега. На лодка на нещо. Би- Аз съм букшелф. Еми, окей. Аз съм жикан. Аз качвам тук на стълбите. Аре, човек. Какво? Аз излязох вече тук по едни дърва са къде да не го правя. Ами аз... Дърва, марва. Опа! О! Опа! Аз съм първия си. Как ти ще си първия свикър, като те пусна да търсиш? Даде втория седно. Еми, Whatever. да ти е приятно. Сега ще видите моето тайно място, Е, което за малко го забравих, но после се сетих така. добре, че не ти казах къде съм се скрил, защото сега ще му намериш. Се хайдваме. Ето, хайднали сме се. И това е най-тайното място за всеки блок. Нали беше сикър, бе? Абе, щях да съм втори сихър. Оле, аз разбрах, че си. За малко щях да съм. Значи не да разбирания стават. Стават недоразбирания. Чувам ли са добре, не знам. Тук имаме някакви домени, айтъмс, О, айтъми. имаш тумени. Аз нямам тумени. И Наро скоро не е качвал клип на Хекси. Да, скоро не съм качвал клип, защото нямам време, както ви бях казал. И отида да си по вода. Значи ще имам време след 18-ти, 19-ти, да, след 19-ти ще имам време и вече ще мога да качвам даже по 3 клипа на ден. Но за сега нямам много време. Вой. Чувам някой, че би някой сикър. Ми, Някой бог, че би сикър. ще се сипя още рагия, фирма ви напред. Още ракия. Сега ще му съдят за авторско право. Ще умреш ли? Малко съм коспант по главата. Ама чакай малко. Тебета нямаш сървъра, бе. Как ще му няма в сървъра, бе? What the fuck? Сега ще напиша Криско 21. Типо, мипо, Лапчета ми, мамчета. колко лайка да съберат хората, бе? 100. И да Не, кача- 1000. И да кача клип до... до един ден ще кача клип. Абе, 1000 лайка, много е. Колко? Кажи да не. Не знам. 100 лайка, да видим дали ще съберем 100 лайка. Май за сега не съм казал 100 лайка, да, хай. Да видим 100 лайка. Дали Кирско ще успее да ми ги предостави. Защото без него няма да мога да събера толкова много. Разбира се.
Не, между другото хората ми бяха писали да играя мулти с тебе. Като играя на това, да снимам с някой друг човек и да мек с тебе. Те ме обичат. Да. О, магаче, че спръснах зъба. Може да остана без зъби. Не е смешно. Абе, тя сикари, какво правя, бе? Че аз... Аре, бе. Са помърда малко, аз мрахвам да... тъпотя да стоя на едно място. Ще умреш ли? Еми, някакъв ме подгони. Май. Отивам си на мястото, защото като аз само не те мръднах се и веднага почнаха да ме гонят, не? Това не е расизъм. Не, Расисти. всички са расисти към мен. Не знам О, защо. фак. О, фак. О. Дори Зама. и Криско е расист. Защо? What the f... О. О, лодка! 40 секунди! Оф, аре, тъпо ми стана, бе. О, има авка! I Това- kill that. Хайде. Хванаха ли това? Не, има авка. Бия си икър, човек. Аху, Айде, въгъла, наказан, въгъла. да дойде ли ти хелп? Айде, убий го. Остава 20 секунди. То смърда, бе! Кома лъжи шафъка, бе? То смърдала, баба. 10 секунди, а! Ще им скоча. Язе! Аре, бе, то се бяга от мене. Я го 5, гледай. 4, 3, 2, 1. О, То толкова бяга от мене, че не можах да го стигна. маймуна има тука. Маймуна! Маймуна? Маймуна с гащи? Диси с ново. Аре да вотваме за За кое? 6. Вот 6. Готов си. Вотнат за 6. И 8 вота за 6. 8 Ето. вота за 6. Ммм. Охо! Напиши волт. Просто и... Момиченце! Гей, атак, какво бяга от мене? Стой тук, ама. Те пак ще правят турк. Турка. Чакай. Ето я хванете я, бе. На спална, бе. Ето къде си. Охо! На спална съм, бе. Ето го. Саймън! Ко- Този ко- копирайтва ко- Саймън. Саймън Саймън? HD, не си ли го... Саймън каза. Саймън HD 90. Не си ли го чул Моят са това без българ? реклами в твоя канал. Единствено може мен да рекламираш. И да, абонирайте се за мене. И за Криско, линк Да. в мене. Линк е долу. До канала на Криско. До канала на Криско. В описанието. Хото ъгли. Той я няма очи. Няма очи, бе. За малко ще да кихна. И сега чакаме още 31 секунди. Кристко ме преследва. Гол, младеж. Тус, гледай го. Чисто гол, как не го е срам да се показва така. Младежа. Ай, момиченцето! Чакай. Не си отивай. Защо всички бягат от мене? Не съм ли хубав? Не съм ли? Хубав си. О, О, шит. И отивам на моето тайно място. Имаш тайно? О, аз после ще го видя. Пасам workbench. Пасак е... В парка, къдете? В парка. Пасун... Пас? В парка ли си? Да, не знам. Тук в някакви мангусти сега да се хвали.
Ти Тук какъв един бокс е? орбен тича по някаква скала. Как се качи то минил там? Скакове. Скакове. Скако. Правиш, човек. Опа. И той го убиха, а Сикъра е до мене, защото е тъп и не ме вижда. Гаст. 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 Май гаст. Не става тук, аз се кача. Опа, втори Сикър минава. Не, това е в парка, където Кой парк, бе? а, Ако не му викаш парк. пред църквата, където е. Пред църквата. Само че там е Сикъра, така че внимай. Ще го убия. И аз съм в края. И той ме видя! И умря ли? Не, все още не. Но се опитва да ме удари и ме хитна един път. И Аз ще те спася! да бягам. Аз идвам! Наро! Аз бягам. Не! Той е тъп! Как ще е тъп, бе? То се върви тук след мен, глупост, вика тъп. След мене ся върви обаче. Ами, перфектно. Значи, Перфекто! Thank you for засилка, баба. Аз не мога да се кача тук. Че съм... Наро, спаси ме! Умря. Ама аз само заради тебе се жертвах, човек. Не разбира се. Той не е след мене, аз бягам... Човек, аз бягам самичък. Ами, спри да бягаш, ще се скри. Да. Там е място. Не мога да се кача, бе. Се репортна, че не мога да джампам, бе. Опа! Той е тук, като отсечеш, скри се. Скри се. Не мога да джампам. То е нуб. Разбира се. Не всички сме порта като Криско. После го скочих. Как скочи, бе? Къде, бе? Сега ще дойда да видя как се скочи. Ти къде си, бе? Няма, аз тук се каширвам. Той пак ма гони! Мразя го. Ти ли си този ръгвен, че избяга? Да. Спринта ми! Fuck the sprint! Ти че, бе? Овца! Той оня се забуди там нещо. И той умрял, ма. Не си не има да е умрял. Само да не ми види място, че ще се караме. Двама Сикъри, това е ново. Аз ще ти го видя мястото, не се притесняй. Ти ще го видиш. Разбира се. Ето го, дами и господа. Него го прибиват. Фак. Аре, Криско, Аре, Криско. Чай, че се смърчи нещо тук. Какво става? Къде съм? Аре, бе, кой иска да се би с мене? Аре, да идва да 60 секунди, ще ги избия всичките така. Паднах. Колко е? Само 5 Сикъра и сега ще ги отивам и ги убивам. Опа, 5 ли са? Станаха 5, майко. Ей, бе, тук е един Крози ретард има последва. Аз идвам. Само, че мен някой ма гони. Странно. И мен ма гони то Крози ретард. Крози ретард. Да, ти запишем. Не, всъщност не видях, ама видях нещо Крози... Значи ти се качваш зад църквата, нали? Да, в момента съм до тея. Лив ли си ти, бе? Да. И как се качваш? Това сега е топ секретна тайна, която не може да се разбира на всеки човек. What the... Стоп спам. Добре, как се качваш, бе?
Не казвам. Победихме! И най-лесният рунд. Вот. И да, върнахме се отново тук. И да, аз съм тук. И Криско е тук. Разбира се. Няма как без него. Нали? Да. Костенурка нинджа, човек. А, втора костенурка нинджа. Костенурките нинджи! Къде Да, са? две. Превземат ни! Ето Ето го! Ето я първата. Ето я другата. Костенурки! Костенурките нинджа. Нарко! А, той е пък бикън ли? Какво си е сложил на главата? Кой е? Да го видим. Чай, къде е отиде? Къде отиде? Ти да е. Той е от Макдоналдс. Роналд, Да. какво беше? Роналд Дук. Ето това бига, да? Не, някакво стъкло си сложил. А пак ли сме на лотос, бе? Еми, fuck the lotus. Ай, този път ще съм на рандом блокче. Цъкане на бутончета. Какво от бутонче ми се паде, а? Код бутонче. Каквото купче ми се падне, такова и... Аз съм печка, ти И коси. аз съм печка. Еми, браво. Е, това ти да си тук на шезлонга. Не. Добре. Случайно да скочи долу в Не. водата. Ще си горе. Втора пък е солидно на пътя на Хайдер. Случайно да скочи долу. Не, аз съм горе. Нямаш слушалки? Или аз чувам грешно? Чуваш грешно. Аз съм грешен. Това го знаем. Аз съм грешник. О. Това ти ли си тук до фърнаса? Това дет скача. Мой да не му биеш. Това си ти, бе! Аре! Аз съм разбира се. Това е ти твоето тайно място. Шшш! Не! Не, кучка! Не! Чао, умрай! Оле, то мина! Не! То тагони между другото. Баба! Ай, сега него хвани. Яш него, яш него! Яш него, Махай той е за! Хайде се е тука. Ай, аз хайдваме тука. Ай. Да убият първо тебе. What? Не може да се скриш. Добре, можеш. Меч. Мечка. Меч. Мечка. Близко. Знаеш как ще фана тука, бе, младежи? Бе, те са слепи. Младежи. Ей, младеж, как да го свържа? Ей, младеж, как да го пъхна? И Наро не е правил стрим от милиони години. Квадратлиони. Казах ви след 19 ноември. Не клипчета, бе, стрим. Пак бе, и сега него се отнася. От юли месец човек не си правил стрим. Септември правих. Подробности. И разбира се, да. Трябва да има подробности, някак без подробности. Това е тъпо да стоиш на едно място. Ай, чо? Аз това напълно да правя. Но ще гледам да мога да се върна бързо. Айде, ела! Ела и да отим двамата да убим някой ситка. Аре, къде си ти? Горе съм. Аре, стой там. Аз да се върнем. Някак се спална даже. Сега ще го уби. Аз ще умра. What the fuck, say?
Убих го, бе! Признай се, не съм ли добър, бе? Без това помощ го убих. Така и така не дойде. Чо не дойде да ми помогнеш, бе? То сме отбил на микрофона. И Криско е тук и трябваше да мютне поради технически проблеми в реалното живот. Оф, Ари ще търсим заедно, чакай ма. Ама биха. Чакай ма, и аз сега ще умра. What the fuck, say? Ами, исках да убия един и те ми скочат. Чакай ма, стой там. Чакам да. Като котка е. Кога ти казах? Уби ли го? Да, май, да. Май, юни. Какво са би тук, бе? Какво са би? Вилладжари. Тук е! Тук не знаеш тайното място на тия букшелф, тук дупка има. Абе, но аз не знам, аз нарочно това оставих да видя ти дали го знаеш. Абе. Тук няма никой вече, обаче. Как ще няма, я го гледай. Няма ли, бе? Там, този човек! Разбира се. Разбира се. И аз те сдола. Къде си? Правам проверки. Това свърши времето. И така, надявам се Крипа да ви е харесал, Криско да ви е харесал. Нали? Да. Значи, разбираме се 100 лайка и качвам клип. И да, харесвайте клипа, коментирайте и се абонирайте за мен и за Криско, линк в описанието. И до чуване! До чуване!